Супер. Май сме лайв. Да. Супер. Здравейте. Ако може някой да ни каже дали се виждаме и чуваме, ще е супер. Ще изчакаме само съвсем мъничко. Нека изчакаме да видим кой ще се включи, преди да минем по същество. Супер. Вече имаме зрители, така че може да започваме. Здравейте! Ние сме Свет и Прес от Jolly Kids и страшно много се радваме, че сме с вас сега и че ще имаме възможност да ви разкажем повече за ранното чуждоезиково обучение и да ви предадем нашия опит. Преди да започнем, да ви кажа всъщност, че вие сте с нашата най-нова инициатива, а именно подкастът на среща с родители. И това е нашия първи епизод. За това страшно много се вълнуваме, надяваме се да мине добре, да ви е интересно, да ви е полезно. Затова пък сме избрали и нашата много любима тема, както Преси каза, ранно чуждоезиково обучение, темата, с която живеем всеки ден и обожаваме. Абсолютно. И този подкаст ще се предава така всяка втора седмица, ще правим нов епизод, така че ще се радваме, ако ни изпратите ваши идеи за теми, за гости, които да каним, защото планираме да каним гости и експерти в сферата на ранното детско развитие, за да бъде наистина това предаване полезно и интересно за вас. Правим го за вас. Абсолютно най-чисто сърдечно и най-искрено искаме да споделяме с вас нашия опит и знания, да ви запознаем с други така много интересни образователни центрове, хора, които се занимават с образование и ранно детско развитие, за да се ориентирате и вие и да се чувствате още по-подготвени, по-щастливи и уверени в ролята си на родители. Така че залейте ни с въпроси, предложения за теми, за гости, които да каним, за да може това предаване да бъде полезно най-вече за вас. А ние ще се забавляваме междувременно, докато го създаваме. Добре, и без да се бавим повече, да започнем с темата ранното чуждоезиково обучение. Ранното чуждоезиково обучение всъщност е обучение на деца на чужд език преди 7 годишна възраст. И този златен период, преди 7 годишна възраст, в него децата научават майчиния си език и по същия начин, с същата лекота, с която научават майчиния си език, те могат да научат един, дори и повече чужди езици. Това е периода, в който, както знаем, децата повтарят всичко, което чуят, попиват като гъби, както се казва, и наистина много лесно учат нови неща и по същия начин могат да научат и чужд език. Кога точно да започнем? Или може би Свети иска да допълни нещо преди това? Да, само ще да допълня нещо, което е очевидно, но този златен период между 0 и 7 може да прочетете за него, ако не сте чували, за него говорят всички съвременни психолози и така хора, които се интересуват от ранно детско развитие. Наистина е един невероятен период, който трябва да се използва на максимум, докато детето е толкова малко, не само за ранно детско чуждоезиково обучение, но и за ранно детско развитие във всяка една област. Това е периодът, в който ние автоматизираме абсолютно всички умения, които остават така през целия ни живот. Умения, знания, навици, ще разширим по-нататък с Преси. Така че наистина е невероятен този период и трябва да се използва възможно най-осъзнато. Точно така, и да се върна на въпроса кога точно, защото казваме преди 7, но въпросът е кога. Отговорът е веднага, дори и преди раждането е възможно да започнете с ранното чуждоезиково обучение. Има достатъчно изследвания, които показват, че бебето в корема на майката може да чуе, то чува гласовете на майка си и на баща си, след раждане може да разпознава тези гласове. По същия начин може да започне да чува и ритъмът на чуждия език, да става по-запознато с звуковия му състав. И всъщност, докато се подготвяхме за Свети за днешното предаване, тя с изненада откри, че нейната дъщеричка всъщност е започнала да учи език, чуждия език, английския в случай, още преди да е родена. Това нещо, което аз доскоро не осъзнавах, защото докато бях бременна с нея, аз преподавах активно в първия си езиков център на дечица в училищна възраст и всъщност тя през цялото това време е слушала английска реч.
И нещо, което докато подготвяхме темата с Преси тук последната седмица установих сетих се за една история просто от живия живот. Това е нещото, което искаме днес да споделим най-вече с вас. Истинските истории на наши клиенти, на моята дъщеря, не просто да ви разказваме сухи факти. Докато преподавах и бях бременна с Рая, моята дъщеря, сега вече на 6,5, много интензивно подготвяхме различни пиески с децата и всъщност пиеската, която най-интензивно подготвяхме тогава, беше за Рудолф the Red-Nosed Reindeer. Така е Еленчето Рудолф. Имаше една много готина песничка, включена в тая пиеска, която непрекъснато репетирахме. Децата измислиха страхотен танц и я представихме пред цялото училище. Защо ви разказвам това? Защото след като Рая се роди, тя имаше страшни колики, много труден период. Всеки родител знае, ако е минал през такъв период, колко изтощаващо е това. Обаче песничката за Рудолф я успокояваше най-добре от всичко останало. И всъщност сега се сетих за това, защото беше изключително забавно. Тя е лятно бебе и беше много смешно с баща и разхождаме в парка, лятото, слънце, 30 градуса навън, всеки се обляка възможно най-леко, а ние друскаме Рая и пеем Рудолф the Red-Nosed Reindeer, защото само тая песня успокоява и тя заспива. Тогава го осъзнах, сега си припомних, че всъщност тя е направила явно тази несъзнателна връзка с вътреутробния период и така тази песничка, нещо, което е много интересно. Така че ако имате такава възможност, слушайте песни на английски, говорете си с хора, със сигурност помага. Разбира се, не е задължително да започнете, когато сте бременна и на 2 и на 3 да започнете, не е твърде късно, но със сигурност възможно най-рано започнете с представянето на нови езици на своето дете, защото това е един наистина безценен подарък, който можете да му направите. Абсолютно, защото детето неусетно на игра ще научи езика и сега всъщност ще преминем към това да ви дадем конкретни съвети как можете да работите с детето си на английски език. След като така вече се е появило вашето детенце на бял свят, едно от нещата, които може да правите е да четете приказки, разбира се. Свети чете страшно много приказки, четяла е страшно много приказки на нейната дъщеричка Рая на английски език. Ще ни разкажеш ли точно какво представляваше тази част? Разбира се, да. Това е много сладък период, защото тя още като беше малко бебенце, аз буквално си я гушвах на люлещия си стол и така разгръщахме книжки и четях приказки на английски, каквито намеря общо взето. И тя наистина, не знам дали съм се внушавала, но се успокояваше и така някак си имах чувството, че наистина е интересно. Сега не е задължително започнете от най-бебешкия период, просто аз поделям моя опит, това правих и това мисля, че имаше някакъв смисъл и че ѝ е помогнало. След това вече, когато детето започне да става малко по-голямо, заиграва се, стои седнало, прави първите си звуци, първи думички на български, вече започва още по-интензивен период. Тогава вече четенето на книжки може да стане още по-интерактивно. Какво правихме? Ние сядахме, пак така си четяхме книжките, но много и показвах картинките в различните книжки, показвах и животните, описвахме ги. След това винаги се старах да й създам още един контекст. Като се разхождаме, например, ако сме чели приказка за дърво, показвам дървото, пак си говорим за дърветата или там каквото сме, различни са темите, знаете. Идеята е във всяка една ситуация, думичките, които са научени от тая приказка, да ги вкарате в възможно най-много нови ситуации, за да може да се създадат най-много невронни връзки в мозъка и детето да запомни съответните думички. Като винаги се стараех да вкарам повече фрази, не просто една конкретна дума. Знаете, за английския специално, пък и всеки език е по-добре да се учи в фрази, а не така просто една думичка. И се получаваше много интересно, тя много се забавляваше, това създаде една любов у нея към книгите и към ученето, свързва ги до ден днешен с много позитивни наши, много лични преживявания. Тя даже не го е възприемала като учене, тя го е възприемала като приказни истории. Всички деца обожават приказки, така че този период ученето не е точно ученето, както си го представяме в един по-късен етап от живота. Абсолютно. Сега, като казваш това, се сещам Рая, понеже в момента тя тръгна, много искаше да стои на чин и да тръгне напред училищна. Тръгна напред училищна и ми разказва какво е учила и ми казва, ние много учим и аз си казвам, ти се свикнала да учиш, нали, в Jolly Kids, преди това беше в Jolly Kids в целодневните ни програми, там си учила толкова много английски.
Не, мамо, ние там не учихме, ние само си играехме. Всъщност тя е достигнала ниво на native speaker едва ли не, но въобще не е разбрала, че това се е случвало. Това е истинско учене, защото се е случвало през формата на играта, на приказките и на позитивните преживявания. Абсолютно. И така, друг тип, освен на приказките, друго нещо, което може да правите в къщи с детето си, е да си изберете една рутина, която да преминавате през нея на чужд език. Например, миенето на зъби или миенето на ръцете преди храненето. Избирате си една рутина, намирате една песничка в YouTube, ако трябва, която да е на английски език и всеки път на английски или на друг език. Най-вероятно доста често ще казвам на английски, защото ние работим с английски, но разбирайте под това всеки един чужд език. И всеки път, когато минавате през тази рутина с вашето дете, повтаряйте тези едни и същи думички от песничката или от стихчето, за да може то да ги запомни и да разбере какво означават те, защото ще ги свържи с реалното действие, което прави. Така то ще научава думички, които не са абстрактни, както например много често се започва с думата parrot, папагал, в първи клас да се учи. Дали папагала може да си го вижда, но не е част от ежедневието ти. Та, използвайки ежедневните рутини на детето, то ще научава думи и фрази, които действително живее и може така дори да ги прилага, казвайки какво прави то. Абсолютно. Да. И аз като родител ще ви дам нещо забавно като съвет. Ако създадете такава рутина, например, ние с Рая си я бяхме създали, например, имахме песничка за миенето на зъбките, за обличането на всички дрехи, като излизаме навън, да си прибира играчките и по този начин си спестявате цялата драма по айде сега измий си зъбите, защото го превръщате в едно позитивно преживяване. Много пъти, ако и кажа на български Рая, хайде прибери си играчките, нали, може и да не се случат нещата веднага, по-често не се случва, трябва да повториш 1, 2, 3 пъти, малко се поизморяваш като родител, но ако изтъгна да и пея песничката, ние си бяхме харесали една Let's put the toys away, clean up, нещо такова, сега няма да пея, защото това не ми е един от талантите, но в момента, в който запея тази песен, Рая веднага започваше да прибира играчките. Същото беше сменето на зъбките на английски, просто те го възприемат като влизането в една нова роля, като някаква игра и всичко се случва много по-лесно и забавно, а за вас така лесно. И ползотворно. Ролята на слушащото дете. Абсолютно, да. Друго нещо, което не споменахме за рутината е, че може да изберете една рутина, която да водите на английски в продължение на един месец, след това да включите още една, след още един или два месеца още една, в някакъв момент, когато някои от рутините вече така е напълно научена, а пък имат още много нови за учене да изключите и така да експериментирате и по този начин всъщност ще може да научите детето си на думички от различни типаж думички, свързани с дрехите, свързани с хигиената. Да, разбирате, всякакъв тип думички. Абсолютно, абсолютно. Това е много, много добър съвет. Минавам към следващия съвет, който е песничките. Всяко дете обожава да пее и всъщност това е страхотен начин да научите децата на цели фрази, на цели изречения. Има страшно много песнички, живеем знаете, в интернет просто е супер пълно и в YouTube и във всякакви други платформи, можете да откриете страхотни песнички. Това, което ви съветваме ние е да не ги гледат децата, а да ги слушат или пък вие да ги пеете заедно. Това е най-позитивното, защото заедно изграждате своята връзка, заедно създавате тези спомени и в песничките да включите TPR, т.е. някакви движения, които да се изпълняват. Например, всеки знае песента за пръстчетата или Мистер Сън или Walking in the Jungle, там различните движения, децата подскачат, разхождат се, тичат и така нататък. Това е учене чрез преживяване, чрез движение и децата го обожават. За тях това е наистина нещо супер забавно, супер интересно, то отново е форма на игра. Така че много горещо препоръчваме песничките като така самостоятелен съвет. Да, аз пак ще наблегна на това, за което говори Свети, да ги свързват с движения, както и в рутините, защото по този начин се създават невронните връзки между два различни елемента, между движението, което детето изпълнява, и между самата думичка на английски език. По този начин става запаметяването. И другото важно нещо е, ако детето направи някаква грешка при повтарянето на римичката или на песничката, да не го поправяте, за да може да запазите на 100% неговото
позитивно преживяване на английски език. Това е много важно и всъщност грешките ще се изчистят сами във времето. Абсолютно няма нужда да го накарате да му кажете, нали, не е така, ето как трябва да го произнесеш. Това само ще внесе някаква негативна емоция в общуването на езика. Може да повторите конкретната фраза отново на английски език или на другия чужд език по правилния начин и в един момент детето ще я повтори по правилния начин, без да изисквате това конкретно нещо от него. Абсолютно. Нека детето да се чувства уверено, да не спираме този негов ентусиазъм да говори на английски, така че това е свързано и с следващия мой съвет, е да превърнете ученето на английски в много позитивно преживяване, да сте много усмихнати вие, докато играете с детето или четете книжки или каквото и да правите. Просто то да види как вие влизате в тази роля на един много усмихнат и позитивен човек и съответно пък детето вече като почне да реагира, да ви отговаря на английски, да казва думички, вие винаги реагирайте пък позитивно, като видите това негово усилие, защото това е много ценно и децата така се чувстват много мотивирани и много вдъхновени да правят тези усилия. И за да бъде така лесно за тях и да не правят грешки, използвайте прости изречения. Не е необходимо да се използват много думи, колкото по-просто и лесно е представен езика в началото, толкова по-бързо ще го усвои детето. Абсолютно. Той в песничките много често изреченията са прости и са много често, особено когато са свързани с рутината, просто си ги повтаряйте всеки ден по този начин и ще видите как детето буквално след седмици вече ще започне да ги повтаря, в зависимост от възрастта, разбира се, но резултатите не закъсняват, когато нещата се случват по този позитивен начин, през играта и през веселите преживявания. И така, освен да свързвате новото знание на английски език с движение, е важно да го свързвате и с визуални елементи. Свети разказа, че когато е чела приказка на нейната дъщеря, в която е имало дърво, когато са отишли в парка и показва дървото, това е единия вариант да свързвате думата с реалните обекти. Другия вариант е да използвате флашкарти или картинки на тези думички, които преподавате на детето си. Да, или съвсем реални играчки, докато си играете. Например, имате, знаете, всеки родител в наши дни е зарит с всякакви предмети вкъщи. Можете просто да ги вкарате в употреба, докато учите английски. Друг съвет е да разигравате ролеви игри, да влизате в роли, така стимулирате и емоционалната интелигентност на детето, защото то преживява различни истории. Може да си направите маски, да разиграете пиеска по някоя книжка, можете с някакви животинки, с плюшени играчки, общо взето вариантите са безбройно. Ролевите игри са нещо много любимо за момиченцата с кукли, всякакви кукли. Да. Може да си разиграете тема ресторант, почти всяко дете има така кухня, на която си готви, там пък думичките за храна много лесно се освояват, децата много се забавляват да влизат в роли. Забавлявайте се и вие, възможностите са безкрайни, наистина интернет е пълен с всевъзможни материали, които можете да принтирате и вие също, разбира се, да си измислите. Наистина вариантите за ролеви игри са страшно много. Да, и още един съвет, който е свързан с чуждоезичните празници. Ако изберете да учите английски, може да празнувате Хелоуин с детето си, съответно, нали, за всеки език да видите какъв културен празник може да включите в вашия календар, годишен календар, за да бъде ученето на езика свързано и с това, че на този език говорят други хора от друга култура, празнувате или какви си празници, по този начин да обогатявате още повече вашето дете. Да, това си има и чисто културна полза. Децата стават граждани на света, което е прекрасно. И разбира се, много се забавлява, защото всяко дете обожава празници, независимо какви са те, от коя култура идват. Това е нещо много любимо и ние го виждаме и от нашите джоли деца и от собствените си деца. Да празнувайте празници. Нашия съвет, разбира се, ако това не е в противоречие с вашите разбирания, всеки сам се преценява кой е най-добрият вариант за неговото дете. И така сега ще преминем към всъщност организираните курсове по английски език. Сега ви казахме какво може да правите вие с детето си вкъщи, но разбира се, може да го запишете и на курс по английски език или по чужд език, или да го запишете в чуждоезична детска градина.
така ще добавите още един слой така в неговото езиково обучение, който е свързан с социализирането на детето с други дечица. Знаете, децата обожават да играят с техни приятелчета, така че това ще добави и още една така положителна нагласа към чуждия език, ако играта се случва на чужд език. Абсолютно. Това е още един страхотен подарък, който можете да направите за своето дете, но има някои неща, за които е хубаво да внимавате, да обърнете внимание, да сте сигурни, че се случват както трябва. Кои са те? На първо място, както ви казахме, този прозорец от 0 до 7 е изключително благоприятен за развитието на всякакви умения, в това число и езика. На първо място е много важно да се случва през игра. Този прозорец е страхотен, но е много важно да сме сигурни, че детето ще свързва ученето на език с положителни преживявания, каквито са играта. Тоест изберете езиков център или детска градина или там каквато институция решите, в която обучението се случва под формата на игра, холистично, т.е. детето да придобива нови знания, умения през езика. Тоест, може да рисуват на английски, различни образователни системи има на различните места, да се запознават с изкуствата, да играят. Няма значение какво е, просто да е холистично, да е под формата на игра, а не да стоят начин през цялото време и да пишат и да учат по традиционния начин, който, може би, на по-късен етап не е толкова лошо да се случва, но в тази ранна възрастова група трябва да е максимално близко до естественото общуване, за да даде така максимално добри резултати и да може да се превърне английския в един позитивен спомен, в нещо естествено за детето, защото езика се ползва за общуване. Каквото и да си говорим, ние го ползваме за общуване и трябва да го свързваме с идеята за общуване, а не с това, че е един предмет в училище, както за съжаление много деца така го свързват. Да, много добре го каза. И другото нещо е да сте сигурни в избора си на езиков център или на детска градина, защото вие сте свързани с децата си и дори да не им кажете нещо, те ще го усетят, те ще усетят вашата емоция, така че бъдете сигурни в мястото, което сте избрали, за да може да бъде и детето ви да се чувства там по възможно най-комфортния начин, да няма никакъв стрес за него, защото ние учим, когато всъщност се забавляваме и имаме положителни емоции, когато сме под стрес, мозъкът функционира по съвсем друг начин и ученето изобщо не е част от този друг начин. Абсолютно. Поискайте индивидуална среща с образователния институция или център, които сте избрали. Запознайте се с методите на обучение, с учителите, за да сте максимално сигурни, че това е най-подходящото място за вашето дете, защото спокойствието на родителя, както каза и Преси, се предава на детето и е много важно всеки да знае, че прави най-доброто за своето дете. Добре, и сега ще преминем към ползите. Те са страшно много. Ще изведем ползите, които виждаме ние от нашия опит. Първата и най-важната е, че, може би не е най-важната, но първата, която така сме си отбелязали, е, че цял живот на детето ще му е лесно, защото то ще говори още един език като майчин. После в училище, търсенето на работа, навсякъде, знаете вече, че дори трябва вече да знаем повече от два езика. Майчин, английски и още един, за да сме конкурентно способни. Така че ще направите един огромен подарък на вашето дете, то да знае чужд език и да го е научило като майчин език в тази възраст до 7 години. Аз не знам дали споменахме, май не споменахме, че в този прозорец от 0 до 7 детето възприема езика като майчин, това го казахме, но защо е така? Защото всъщност тогава тези каналчета в мозъка, които се задействат и с които се свързва езика и защо всяко умение, което се придобие, се свързва с това автоматизирано учене. Тоест езика си идва абсолютно от абсолютно автоматично му идва на детето, точно като native speaker, че цял живот ще му бъде така, за разлика от всички, не всички нас, някои от нашето поколение, започнали от доста по-рано да учат, но примерно аз и Преси на по-късна възраст сме започнали да учим английски и си мислим, че ни идва инстинктивно езика, но учените доказват, че не е точно така, не идва автоматизирано, винаги има някаква част от мозъка, която мисли, за разлика от децата, които са започнали между 0 и 7 години да учат език, тогава всичко това е както
сутринта, като се събудиш, ставаш, нали, ти не мислиш сега ще си мръдна този крак, за да направя това движение, всичко идва на много по-инстинктивно ниво и това е нещо страхотно, така че дори не само един език, ние ви препоръчваме да запознаете детето си до 7 годишна възраст с повече от един език. Детето не се обърква. Нали? Това е другия голям мит, за който след малко ще говорим. Детето никога не се обърква и да има някакъв кратък елемент на объркване, то е наистина така, много за кратко, нещата се наместват и остават само дългосрочните ползи, които са много и сега ще ви разкажем за тях подробно. Да, абсолютно съм съгласна. Че този прозорец така трябва да се използва за повече от един чужди езици и така подаръкът ще бъде още по-голям, който направите на вашето дете. И това, за което така исках да споделя, е, че детето развива така лингвистични умения, които са много силни. То развива една такава креативност и много често това объркване, за което става дума, всъщност е детето да използва в едно изречение и английски думи, и български думи, или да направи някоя българска дума с английски акцент или английско звучение, или обратното. И всъщност това не е толкова лошо нещо, защото всъщност детето така развива едно разбиране за прилагателните, за други така части на речта, какво представляват те и експериментира в създаването на нов тип думи. Свети има много готина история за нейната дъщеричка. Ами те са страшно много историите и думите, аз дори вече съм започнала да ги забравя, но тя в момента, в този период, в който проговаряше, тя проговаряше едновременно на български и на английски, правеше много смешни думички българо-английски или пък смесваше няколко различни думи в едно изречението от български до английски. Беше за кратко, честно казвам, аз много се забавлявах, щеше ми се да е за по-дълго. Имаше, например, си мисля някаква дума, пътувахме на някъде и имаме тия куфари, които се на български няма подходяща дума и тя каза: мамо, виж колко готино се роли куфара, защото той е с колелца. И така като се замисля на български, нямаме толкова подходяща и точна дума, която да обясни това движение на колелцата на куфара и ми стана много сладко и забавно. Страшно много други думи е измислила и тя и другите наши деца в Jolly Kids. Много е интересно наистина да смесват различни думички в едно изречение, но това е нещо временно и не е нещо, което трябва да ви притеснява, защото се изчисва във времето. Абсолютно. И другото, което искам да свържа с първата точка, за която Свети говори, че децата в този период те не ги е страх да допускат грешки и има огромна разлика от това да учиш език преди 7 и след 7. Ние работим и с ученици и виждаме, че при тях вече има страшно много бариери, те се притесняват дали ще си подредят изречението както трябва, дали ще казват правилната дума и това ги спира от така, пречи им на ученето, защото малките деца те просто повтарят, смесват и научават, наистина. Използвайте този момент, защото те наистина не се страхуват да грешат. Пак казвам, ако разбира се изберете или си обучавате детето вкъщи, ако изберете друго училище, където да се включи детенцето, просто трябва методите да са такива, че да не се поправят децата, да не се акцентира върху грешките. Грешките са нещо позитивно, те се изчистват и от тях се учим, така че въобще до 7 годишна, при едно интензивно езиково обучение, до 7 годишна възраст децата наистина ще са едни малки native speaker-чета, което е невероятно да го виждаш така с очите си, колко свободно могат да общуват и да се чувстват свободни на един непознат език. Аз доста често, като влизам в нашите групи в Jolly Kids и като видя колко много са напреднали, и въпреки че знам, че се случва толкова бързо, се изненадвам. Вау, колко много говори това детенце, нали? Той почна да идва преди 3 месеца, вече разбира и отговаря на английски език. Наистина е като магия. Не го изпускайте. Да. Следващата голяма полза, която е много важна за абсолютно всеки, е, че всъщност ранното чуждоезиково обучение развива страшно много концентрацията при децата и паметта. Въпреки че при тях ученето се случва без усилие, все пак това е някакъв вид мозъчно усилие, нали, силно казано усилие, защото при тях няма такова, но все пак мозъкът се упражнява, тренира паметта си и така това влияе много позитивно върху детето. Концентрацията, много хора ми казват: вау, Рая, колко е концентрирана, как го постигаш това, но всъщност аз го отдавам изцяло на ранното чуждоезиково обучение, не на нещо друго. Тя е като всяко друго дете, защото тя от малко е свикнала да задържа вниманието си върху нещо ново и непознато.
и да събужда интереса и така да след това да може да види смисъл от нещата. Да, и в допълнение на това, паметта наистина също се развива страшно много. Както споделихме по-рано, какво представлява всъщност запаметяването на нещо, на нова информация, представлява свързването на две събития в мозъка, свързването им с връзка между тях, невронна връзка. И колкото повече думи, колкото повече неща знае на дете, толкова повече връзки може да създава в мозъка си и толкова по-лесно съответно да запаметява. Така е, да, абсолютно. Още една полза е, че създава навика от детето да успява. Всъщност успеха е навик, който имаме. То не е нещо, което се придобива по някакъв специфичен начин. Придобива се, когато успяваме. На нас ни харесва да успяваме в нещо и това ни мотивира да опитваме отново и да успяваме. Пак моите наблюдения върху моето дете са точно такива. Тя не се страхува да опитва нови неща, защото от много ранна възраст тя е видяла как езика, който е една така много, много сложна, кодирана система, защото всяка буква е някакъв код, всяка думичка и наистина е нещо много сложно, тя е преодолява тази трудност и това й е дало увереността, че всъщност може да преодолее всяка една трудност, което е страхотно и няма абсолютно никакви такива бариери да опитва, иска да учи нови езици, опитва всякакви други нови неща, дори аз не успявам така да запиша на всичко, което тя иска. Това е нещо страшно позитивно, което си е умение за цял живот, навика да успяваме и да не се страхуваме да опитваме нови неща. Да, и в продължение на това, което Свети казва, този код, който представлява английски език, всъщност научаването на един език страшно много развива абстрактното мислене, защото детето се научава как да работи с един код. И съответно това може да се после да бъде позитив и в други неща, на които се учи едно дете, като например пианото. В музиката също има код, който представляват нотите, в математиката, цифрите също, естествено са код. И се развива просто една логика, една нова логика, която може да се използва в много различни направления. Абсолютно, аз пак мога да споделя позитивен опит с уроците по пиано на Рая, с уроците по ментална аритметика. Нещата се случват много бързо и лесно, защото тя няма този страх от непознатото. Езика на нотите е един своеобразен чужд език, езикът на математиката също с цифрите и числата. Така че страшно много развива мозъка, то това е нещо, според мен, така отделно като полза от ранното чуждоезиково обучение, цялостно развиване на мозъка, защото той се свиква да се упражнява и да жонглира между различни неща от много ранна възраст. И всъщност всеки един език, така обусловен от неговата структура, от граматичните времена в него, дава един нов модел на мислене. Например, в някои азиатски езици липсват тези условни времена, ако беше еди какво, си щеше еди какво да се случва. И затова хората там, просто нямайки този модел на изразяване в езика си, те не мислят по този начин. Те не съжаляват за нещо, което е можело да направят и не са направили. Това, което искам да кажа, е, че всеки един език дава на детето един нов начин, един нов модел на мислене, което естествено страшно много го обогатява. Да, абсолютно. И му създава, така ако трябва да завършим, една цялостна, много позитивна нагласа към ученето и към английския конкретно, защото детето ви като тръгне един ден на училище, то няма да свързва английския с поредния предмет в училище, който трябва да учат това и това. Ще го свързва с играта, с позитивните изживявания, защото в играта винаги са много позитивни преживяванията и наши клиенти са споделяли как децата им всъщност като се приберат вкъщи след нашите програми, те започват да си играят на английски, т.е. този майндсет, който е свързан с играта, те много често го пренасят и в английския. Това трайно позитивно отношение към езика ще остане от децата за цял живот, което е нещо страхотно и не се колебайте да подарите този безценен дар на децата си. Минимум един език за мен лично, ако може и повече, колкото повече, толкова повече, както са казали по-умните. Така да, извинявай, Преси. Не, ще да кажа самия факт, че така, хората, които ни слушат в момента на живо и тези, които ще си пуснат видеото след това, факта, че се интересувате от ранно чуждоезиково обучение е страхотен и това така говори за вашата осъзнатост като родители, за това, че наистина може да допринесете
страшно много за така, успехът на вашето дете в бъдеще. Ние малко така, доста дълго продължи този лайв, бяхме го планирали за около 30 минути. Ако имате някакви въпроси, може да ни задавате. Аз не знам те къде излизат и дали ще ги видим, тъй като за първи път така. Ами аз имаме ли въпрос? Виждам, че има 15 коментара, но не знам откъде да ги видя. А там... Аха, супер. Добре, сега ще видя. Извиняваме се, че не ги видяхме. Сега е въпроса за времето за въпроси. Супер. И от 6 до 9 месец, докато бях бременна, изкарах курс с едно от нивата на английски. Страхотно. Супер, браво на вас! Когато четем приказки на английски, превеждаме ли на български? Ами не. Не се превежда, се използват другите така връзки, които може да създавате с картинката в самата книжка, с движението, това е TPR, Total Physical Response, т.е. детето трябва да разбере какво означава думата чрез визуални стимули, чрез физически стимули и чрез повтарянето на една и съща дума в много различни ситуации. В момента, в който вие четете на английски, вие влизате в системата на този език и е хубаво да не излизате, за да може детето да го усети и да го осъзнае това нещо като нещо различно. Така че да, използвайте само английски. Децата разбират. Повярвайте, ние занимаваме се с това. Децата, дори да си мислите в началото, че не разбират, всъщност децата разбират страшно много и много скоро ще започнат да ви отговарят и да използват думичките. Вярвайте им, вярвайте на децата си. Абсолютно. И тук всъщност има още един много готин съвет, който ние не споменахме, и то е децата да си играят на английски език с други деца, чието първи език е английски, така че ако имате такава възможност, да, направете го, комуникирайте си с семейства от чужди страни, за да бъде така, за да добавите и този експириенс. Добре. Страхотно. Добре, ние имахме няколко въпроса, които ни бяха изпратили. Набързо да отговорим на тях. Благодарим за въпросите, които ни пращате. Пращайте ни повече, много им се радваме. Ако след този лайф имате други въпроси, пишете ни, ние ще ви отговорим, така че не се колебайте, много ще се радваме да сме максимално от полза, защото за нас ранното чуждоезиково обучение е мисия и който и вариант да изберете, дали вкъщи да си учите детенцето или да го пратите някъде или комбинация от всичко, което казахме, ние ще сме много щастливи, че така, вие го правите и давате този безценен дар на детето си. Така, имаше няколко въпроса, които бяха интересни. Само на секунда. Първият въпрос е така, дали не се объркват с българския език децата или с друг език. Ами не се объркват, напротив, научават и двата езика по-добре и по-бързо, защото се развива мозъкът на децата. Да, всъщност развива страшно много точно лингвистичната част в мозъка. Има различни подходи. Някои от езиковите центрове предлагат ранно ограмотяване, ранно четене, други са против това. Вече вие ще си изберете кой да следвате. В Jolly Kids при нас се учат буквичките от много ранна възраст и децата започват да четат на английски кратки фонетични думички от по 3-4 букви, още на 3-годишна възраст. Примерно, понякога дори по-рано на 3-4. Всяко дете може да ги чете тези думички. И всъщност това, което наши родители са споделяли е много интересно, е, че не само, че не пречи чуждия език на българския, а страшно много помага. Аз това го видях и по моята дъщеря, но не само, страшно много клиенти са споделяли как децата им, след като се научат да четат на английски при нас, след това прилагат логиката за четене в български език. Велина, една наша майка, беше споменала как сме стояли на ресторант и казала, мамо, тук пише, не помня, риба. Риба ли беше? Тя и на Рая беше първата дума на български, но много лесно се чете тая риба. И те бяха страшно благодарни и доволни. Те не знаеха, че синът им така може да чете. Той страшно бързо беше напреднал с английския и просто прилагаше тези познания в българския.